Здравейте на всички в инициативата Доктор Онлайн. Днеска разговаряме с професор Асен Дудов, медицински онколог, ръководител клиника по медицинска онкология Acibadem City Clinic Младост. Добър ден, как сте? Здравейте, добре, благодаря ви. Как се пазите? Както всички. С повече изолация, доколкото това, разбира се, е възможно в нашата професия, но извън нея, в времето, в което съм извън болницата, с ограничение на контакти. Или както трябва да се нарича физическа, а не социална изолация, тъй като социално ние в социалните мрежи и в редица други начини комуникираме много активно. Много важен въпрос към вас. Как се осъществява в момента лечението на онкоболните? За съжаление малко трудно, защото някакси така общото притеснение от заразата като че ли остана недоизяснено за нашите пациенти и някои от тях имат усещането за много по-голям риск за себе си, което е не точно така и за съжаление те пропускат някои от плануваните прегледи, изследвания. Това е споделено и от много колеги, с които поддържам връзка. Аз съм председател и на Българското онкологично дружество. Ние обсъждахме състоянието на онкологичната лечебна помощ в страната. Даже към щаба и към преди това съществуващия медицински съвет изпратихме едно наше писмо, в което изказваме нашата тревожност по отношение на достъпа на онкологичните пациенти до лечебните заведения, особено тези, които пътуват от страната, тъй като за тях трябва да има един зелен коридор, както има такъв и за транспорта за търговски цели. Имаше ли всъщност някакво прекъсване на терапиите веднага след обявяването на извънредното положение? Не, абсолютно. За щастие такова нещо не е имало. При нас в Acibadem City Clinic всички планирани пациенти са получавали своята помощ навременно. Така организирахме се, мисля, в много бързи срокове. Не казвам разумни, защото това е много разтегливо понятие. В бързи срокове, в които организирахме триаж на вратата, измерва се телесната температура, има разделни входове, които са за пациентите и за персонала. Имаме място за карантиниране, ако това се наложи, и лечебният процес върви абсолютно както трябва и в необходимите срокове. Пациентите с онкологични заболявания спадат към така наречената рискова група за зараза с COVID-19, но те са в рисковата група и за много други вирусни заболявания. Да обясните все пак защо попадат в рисковата група. Да, аз ви благодаря за въпроса. Той наистина е така изключително важен, защото понякога недостатъчно разбран може да бъде във вреда на пациентите. Те са относително в рисковата група, защото обикновено провежданото лечение, от химиотерапията, от лъчелечението, те имат относително понижаване на имунния статус. Хипотетично това би могло да доведе до по-голяма уязвимост от вирусни заболявания, включително от COVID. Но, както сама казахте, те са също така уязвими и за баналния грип, и за всички други заболявания, които са сезонни, и особено сега при този пик на след затопляне на времето и неговото отново така рязко застудяване на банални вирусни заболявания, които естествено те биха могли да имат, но това не е причина те да не провеждат своето лечение, да отлагат курсовете, защото трябва да се знае нещо много ясно. Ако евентуалното заразяване с коронавирус или някаква друга вирусна или бактериална инфекция е хипотетично, тъй като все пак няма гаранция, че това ще стане, или ако стане, то може да бъде дори безсимптомно като протичане, със сигурност едно онкологично заболяване, оставено без лечение, би било крайно неблагоприятно за пациента.
Така че тук не е само до лекарска логика, тук е и до житейска логика. Няма нужда човек да е лекар, за да разбере, че имайки онкологична диагноза, без да я лекува, това може да се окаже твърде лошо за него, при само хипотезата, че би могъл да се зарази с COVID. Има ли в момента профилактични прегледи? Как се случват те? Например, ако жена напипа бучка на гърдата, какво трябва да направи? Да изчака да премине положението или веднага да се обърне към вас като специалисти? Ами, аз винаги съм го казал, ако някой пациент има съмнението за онкологично заболяване, да не чака, а директно да се обърне към онкологично лечебно заведение. Всъщност, както действителността в така полеви условия показа, наистина българската здравеопазна система по отношение на специалностите е изключително достъпна. Тук няма отново да давам примерите как е, да кажем, в Англия, как човек се записва за 2 месеца напред за GP-то си, след това GP-то го записва за кардиолог след 2 или 3 месеца и това може да коства живота на пациента, камо ли за онкология или другите специалности. Ако една жена в тези условия установи, че има проблем и тя е здрава, не е с симптоми на възпалително заболяване или нещо друго, за което пък тогава първо ще трябва да се обърне, разбира се, към личния си лекар и към евентуално инфекционист. Тя е добре дошла, за да се уточни чрез съответните методи на визуална диагностика, рентгенови, 3D мамография, магнитен резонанс, който дава най-голяма информация и, разбира се, ако се окаже, че има онкологично заболяване, да започне неговото лечение. Очаквате ли бум на профилактичните прегледи след отмяната на извънредното положение? Ами на профилактичните не съм абсолютно убеден, но по-скоро очаквам по-голяма честота на прегледите, които са планувани като регулярни за проследяване на нашите болни с вече доказани заболявания. Тъй като наистина първоначално те имаха малко трудности. Знаете, че пътуването между градовете беше относително така трудно. Трябваха декларации, които първо се вземаха. Нашите болни правеха огромен брой документи, което, разбира се, затруднява. Но сега нещата, така като че ли машината се смаза, тяхното придвижване е по-улеснено. И аз си мисля, че с така отслабване, може би, в някакъв момент на мерките, ще има и по-голям брой пациенти за техните редовни прегледи. Преди години Федерация Български пациентски форум заедно с вас започнахме една кампания за превенция на рак на простатата с хубавото име "Моят баща е моят герой". В резултат на вашите и нашите съвместни действия, имате ли наблюдение дали мъжете започнаха по-често да ходят на лекар? Определено. Определено и това е така много важно и лично мене много ме удовлетворява, защото дълги години, за съжаление, рака на простатата беше една малко неглижирана локализация, защото и лечебните възможности бяха по-малко. Нямаше софистицираната съвременна хирургия, затворена, с изключително малко травматични поражения върху пациентите. Нямаше съвременните лекарства, които помагат да се премине през първа, през втора линия хормонална терапия, дори когато болните са вече резистентни на първата линия на лечение. Цялата тази богата палитра от възможности за лечение на рака на простатата, като че ли вдъхна кураж, осъзнаха много от мъжете, че има нужда да се изследват и то в по-ранна възраст, от 45-та си година, като разбраха, че няма нужда непременно да минават през понякога стряскащото ги туширане с пръст, което много мъже ги връща. Не, просто едно боцване на вената за вземане на кръв, за изследване на така наречения простатно специфичен антиген или съкратено PSA или PSA, както го произнасят още по-така улеснено някои пациенти. Ако там имаме завишение, вече това налага по-разширени изследвания, за които има съвременна апаратура,
Нещо повече, вероятно вече е така известно и в обществото, че ние започнахме първи един уникален метод на изследване. Това е изследването с галиевия PSMA, което е вид PET скенер, но той работи с определен изотоп галий, който се натрупва в простатата и ако има там злокачествен тумор, той се визуализира дори когато с биопсия не може да се намери търсене и ние може да започнем вече спокойно лечение. Колко пъти годишно и над каква възраст мъжете трябва да правят този преглед? Възрастта падна надолу, така че от 45-та си година, веднъж годишно, е хубаво мъжете да дават кръв, за да може да се изследва маркера PSA, простатно специфичен антиген. Това е лесно, бързо, в рамките на няколко часа получават резултата. Ако резултата надхвърля горната граница, която е 4, тогава вече трябва по-задълбочено обсъждане с специалисти. Преминаваме на по-конкретни въпроси от пациенти, които са зададени към вас. Ели Стоилова пита, има ли съвременен начин на лечение за разсейки по перитонеума? Ако да, къде се осъществява? И още един въпрос от същата дама. Кой е най-добрият метод за лечение на лезии и малки разсейки на черния дроб? Пробвала е химиотерапия, която не е дала резултат, за съжаление. Разсейването или метастазирането, както ние го наричаме, аз го казвам, за да стане ясно, че това е едно и също нещо. По перитонеума или казано на български коремницата, това е все едно обвивката, която държи вътрешните органи. Не става ясно какъв произход е, кой е първичният тумор. Често пъти метастазирането там е от тумори на яйчника, от тумори на дебелото черво, понякога след по-дълго лечение при тумори на млечната жлеза. Лечението основно с химиотерапия и ако една схема е престанала да работи, би следвало да се премине към друга схема. Това отговаря и на втория въпрос за метастазите в черния дроб. Лезии означава метастази. Това е, за да не се стряскат много пациентите, но аз винаги съм казал, че истината трябва да се казва ясно и точно, за да знаят пациентите защо се подлагат понякога на тежко лечение. За да има то успешен край, трябва да бъде направено изцяло в пълния му обем. Така че дали са малки или големи, това не променя много нещата. Важното е да бъде опитана следващата линия на лечение. Така че ако е изчерпана дадена линия, може да се премине към следваща. Също така една добра алтернатива към химиотерапията, това е провеждането на радиохирургия на някои от чернодробните лезии или метастази, която също се извършва при нас, ако разбира се са подходящи за подобен метод. Той е бърз, лесен, ефикасен. Имахме лекции в връзката, професор Дудов. Това са така неочакваните неща на живото предаване. Но аз да продължа с това, което казвах, че освен възможностите на втора или последваща линия химиотерапия или биологична терапия, зависи от вида на тумора, за който ние не знаем за какъв тумор става, дали той е генетично профилиран или не, каква биологична терапия може да се прибави към химиотерапията или самостоятелно. Друга възможност е радиохирургията, което означава един много прецизен метод и много съвременен, който позволява малки промени в черния дроб да бъдат лекувани не с лекарства, а с лъчева терапия, която по един специфичен начин се дава в областта на тези промени. И третият начин за локална деструкция или локално унищожаване на промените в черния дроб, това е радиофреквентната аблация или приложението на определено поле, което се получава между игли, които се поставят около метастазите в черния дроб, което при нас става в клиниката по гастроентерология. Но пак много зависи кой е първичният тумор и какви са възможностите, използвани до момента и какво остава да се направи.
Въпрос на Велислава Христова. Откриването на онкохематологичните заболявания е доста трудно. Особено в условията на COVID-19 някои симптоми могат да бъдат маскирани и като такава инфекция. Можете ли да кажете нещо повече относно диагностиката и лечението? Дамата казва, че в момента е доста затруднено. Хематологията е малко по-различна от лечението при нас, лечението на солидните тумори. Тя е отделна медицинска специалност. Наистина, там при някои лимфоми особено, има и симптоми, които са с покачване на температурата, с трисане. Даже днес имахме такъв пациент, който беше при нас за нуклеарна диагностика. Дойде с една фебрилност, която е над 37,5, но той беше направил PCR тест, който му е бил препоръчан преди това, тъй като от утре му предстои започването на химиотерапия по повод на лимфома. Наистина това е вероятно за пациентите с хематологични заболявания, то точно с лимфом, един проблем, но с тестуването става ясно дали имат и някакво друго заболяване. Не знам точно колегите в хематологиите как са го организирали, но сега вече изработването на бързи тестове или на PCR в лечебните заведения е възможно, ако има съмнение и за COVID. Още един въпрос. Мерием Мехмедали. Бащата е опериран от рак на простатата миналата година в Плевен, след което има лъчетерапия в Сити клиника Младост при вас. Миналата седмица е направена коронарография, поставен е един стент. Може ли това да е резултат на хормонална инжекция, Золадекс и Юнистип, който приема? Малко специализиран стана въпроса. Аз не съвсем точно, аз ще го кажа малко по-просто, за да може да стане ясно на всички пациенти, които получават хормонална терапия заради рак на простатата. Няма да казвам отново името на лекарството, защото то е търговско. Става въпрос на инжекционното лекарство. Изключено от него да се получат подобни усложнения и даже както от него, така и от другите две регистрирани, те са даже по-удобни, защото са 6-месечни депа, не е възможно да се получат такива нежелани реакции. И при пациенти, които са много увредени, с комплициран кардиологичен статус, с много тежки други съпътстващи заболявания, които имат и рак на простатата, ние ги предпочитаме дори тези лекарства. Те действат на ниво хипофиза и чрез нея изключват тестисите, които отделят мъжкия полов хормон, който вече е известно на всички, че стимулира рака на простатата и трябва да бъде контролиран. По отношение на таблетките, бикалутамид е химичното име, това е едно от търговските имена, второто, което чухме, трябва да се прецени дали те носят риск в конкретния случай. Много рядко това е така. За съжаление, мъжете, особено в една възраст и то също по-ранна, над 50-55 години, вече започват да претърпяват сърдечно-съдови инциденти. Така че не трябва да търсиме непременно връзката между двете неща. С първото лекарство, както казах, инжекционното, тя е изключена, но трябва да знаят, че ако им се е случило онкологично заболяване, трябва да си лекуват и подлежащите сърдечно-съдови заболявания. Мъжете живеят в България между 12, а вече може би ще отиде и към 15 години по-малко от жените. И то точно заради сърдечно-съдовите инциденти, които при тях са по-чести. Още един въпрос. Как да се справим с високото кръвно 200/120 след 8 химиотерапии? Също така проблем има с гаденето и никакъв апетит. Въпросът е на Велислава Андонова. За да има някой толкова високо кръвно, само химиотерапията няма как да е причина. Вероятно трябва да се намери достатъчно така близка връзка с кардиолог, който да контролира кръвното налягане. Сега в 2020 година има изключително големи възможности за контрол върху артериалната хипертония. Има
лекарствени продукти от различни фармакологични групи. Често те се съчетават, тъй като такава изключително висока стойност дава опасност от получаването на инфаркт, на инсулт. Не е редно човек да има толкова високо кръвно налягане. Пак казвам, когато човек има онкологично заболяване, не значи, че трябва да остави другите заболявания и да не ги лекува. Ако имат проблеми и личният лекар по някакви причини не може да се да овладее една такава хипертония, кардиолога е следващата задължителна стъпка. В случая бих казал директно задължителна. Даже аз до някъде съм притеснен от друго. Може би това е резултат от това телефонно лечение, което в момента пациентите в някаква степен са принудени да получават от личните лекари. Това лично мене много ме притеснява. Когато пациентът има само задочна връзка, не винаги може личният лекар да отговори съвсем пълноценно на очакванията за дадена терапия и това може да бъде проблем. Така че кардиолозите приемат пациенти, включително онкологични, и аз съветвам тези пациенти, които имат такива отклонения в кардиологичния статус, да търсят директно и кардиолог. Във връзка с това онлайн лечение, което казахте, имаме такъв въпрос и от пациентка Зорница Стайнова. Пита дали е възможно да бъде направена онлайн консултация с вас на базата на вече направени изследвания и поставена диагноза сарком на Капоши. Бихте ли приели за лечение при вас в Сити Клиник човек с такава диагноза? Саркома на Капоши се лекува с едно лекарство най-добре. Това е пегилиран доксорубицин, който има няколко търговски имена в света. Аз си позволя да го кажа и търговското име, защото за съжаление дерегистрираха това лекарство в България. То се казва Кайликс. Кайликс е едно лекарство, което повече от десетилетия работихме рутинно с него, но за съжаление фирмата, която го произвежда, беше купена от още по-голяма фирма. Цената значително намаля и това стана причина за нелепото дерегистриране, т.е. отказ на самата фирма да продава продукта в страната, което е изключителен проблем. Първо, това е една от най-добрите възможности и най-елегантните и малко токсични възможности за химиотерапия при саркома на Капоши. Въпреки че е доксорубицин от тази група на лекарства, които хората познават като много токсични за сърцето, в конкретния случай той е много малко токсичен, защото е поставен в така наречените липозоми. Т.е. едни специални сфери, които в организма играят ролята на носители на лекарството и предпазват сърцето, към което то е най-токсично. Много лесно се понася от пациентите, правят се вливания обикновено на 21 дни. Те са бързи, лесни и много ефективен спрямо саркома на Капоши. Разбира се, при пациенти, които са провели или са излезли от контрола на това лекарство, има и следващи схеми, но е малко така, бих казал, неразумно да го няма на нашия пазар. Би могло лечебното заведение по местоживеене на пациента, аз нямам представа къде живее, това са бившите диспансери, сега са специализирани болници по онкология. Има една наредба, тя е наредба 10 на Министерство на здравеопазването и може да се използва поименно за конкретния пациент. Това е много рядък тумор, между другото. При конкретния пациент да се извърши закупуването от конкретния бивш диспансер, сега се наричат комплексни онкологични центрове, на количества Кайликс за лечението на болния. Един малко дълъг въпрос, но ще го задам целия, понеже няма как да го съкратя. Въпросът е на Красимира Цветкова и става въпрос за нейния син, който е на 32 години. Отстранен е меланом през 2013 и му е прогресия на пакет илячни лимфни възли. Започната е таргетна терапия, след 4 месеца отново има прогресия. През 2016 до 2018 е приложена имунотерапия, отново има прогресия, която е спряна с лекарството.
година и половина беше без лечение. От януари месец тръгнаха лимфни възли по цялото тяло, включително и гръден кош. В момента е на 2 други медикамента. Въпросът на дамата е: има ли друго съвременно лечение, ако отново се получи прогресия? Аз предполагам каква е комбинацията. Тя е единствена двойна комбинация, така че може да си позволим да я кажем без да ни така обвинят в съпричастност, защото в света е единствена. Това са тафинлар и мекинист. Ако има прогресия след това, дано разбира се това да не е така, дано дълго време да продължи контрола върху болестта, има възможности за така наречената реинтродукция, т.е. повторение на имунотерапията, включително ако такава е правена с лекарство, което има не търговското име пембролизумаб. Търговското име също може да се спомене, защото ние всъщност не призоваваме към такова лечение. Такива са медицинските стандарти. Кейтруда е наименованието. След лечение с двойната комбинация, въпреки че преди това е имало прогресия на кейтруда, обикновено имаме, ако прогресира на двойната комбинация, отново поява на чувствителност към кейтруда, към пембролизумаб и се прави така наречената реинтродукция, т.е. повторно започване на лечението с него. Ако някъде в бъдещето имаме отново прогресия на кейтруда, тогава би могло да се обмислят и възможностите за химиотерапия, които са така с по-изразена токсичност, не толкова ефективни, разбира се, колкото биологичните лечения, но именно при пациенти, които са прогресирали на няколко биологични лечения, е изключително така не е обяснимо в момента, защо те отговарят повече на химиотерапия с таксани, в комбинация с платина и някои други лекарства, но има все още лечебни стъпки. Разбира се, една от най-старите лечебни стратегии, използването на интерферон алфа, също е едно много успешно лечение, дори като последваща линия на лечение при метастатичния малигнен меланом. Така че ако не е провеждано лечение с интерферон, също е една възможност, макар че обикновено се започва с него, но вече ние така виждам, че започваме с най-новото и най-новото и най-новото, докато това не е нещо за подценяване. Това може да бъде една поредна линия, която също да се направи преди, както казах, реинтродукцията и евентуално обмислянето на химиотерапия. Въпрос на Елена Петкова. Какво бихте препоръчали за лечение на метастазирал рак на черен дроб, ако химията не помага? Има прогрес на заболяването, който е доказан, множество химиотерапии и ПЕТ скенери. Ако има първичен рак на белия дроб и той е хистологично доказан, че е такъв, тогава имаме възможност за прицелно лечение с лекарство, което има такава регистрация, то е достъпно в страната. Неговото непатентно наименование е Сорафениб и понеже единственото за първичен рак на черен дроб, може да се каже търговското наименование, то е Нексавар, но разбира се, пак повтарям, надали случай е различен. Ако е доказано, че се касае за първичен рак на черния дроб, а не за метастатичен процес и той произлиза от хепатоцитите, а не от жлъчните пътища, следваща възможност би била провеждането на лечение с Нексавар. Той е удобен за приложение, защото освен, че е таргетно прицелно лечение, може да се дава и през устата на таблетки, което за пациентите е изключително удобно, тъй като по-голямата част от времето се намират в дома си, вкъщи и стените помагат и имат, разбира се, и по-добро качество на живот. Разбира се, отново под стриктния контрол на медицински онколог. Лекарството е достъпно във всеки един онкологичен център в страната. На финала на този разговор още веднъж вашите препоръки към пациентите с вече диагностицирани заболявания или такива, които тепърва тръгват по тази нелека пътека.
да не се страхуват, защото имат срещу себе си противник, тези, които имат вече това заболяване, имат един противник, който трябва да бъде удържан, а не да се оставя той да заема повече и повече да печели битката, докато те седат вкъщи и се пазят от хипотетично заразяване с вирусна инфекция, включително и COVID. Тези, които имат съмнения, по-добре да отхвърлят съмнението за онкологично заболяване, защото понякога може, преодолявайки страха си, това да стане късно за пациентите, което е нелепо при всички възможности, които има. Вратите на онкологията са широко отворени за пациентите, включително и при нас, и за диагностика, и за лечение, така че нека те преодолеят страха си, защото онкологичното заболяване върви, за съжаление, подмолно, непрекъснато и няма как да изчака дадена инфекция да премине. И още веднъж да кажем, че вие като специалисти не сте спряли да работите и въпреки извънредното положение, приемате пациенти и продължават пациенти своята терапия, нали така? Абсолютно. Работиме на пълни обороти. Благодаря ви за този разговор. Желая ви здраве. Благодаря ви и аз. Много здраве и светли празници. Благодаря.